Задачата, която ние сме си поставили в тази кампания, е да се върнем обратно при хората и да дадем информацията, която не стига до тях през медиите. 2009 година сме 44% е БВП-то на България на глава на населението от европейското. Това е когато ГЕРБ идва на власт. За 11 години се качваме от 44% на 54% от средноевропейското. Това е горе-долу по процент на година. Само за 3 години сме направили същия резултат. 10% за 3 години, което те за 11. Средната работна заплата, 623, когато влиза ГЕРБ в управлението, 1390, когато излизат, по-голям скок става само за следващите 3 години. На 2123. И тук, като си говорим с различни хора, те казват, да, инфлацията е изяла голяма част от доходите. Наистина е изяла една част от доходите, но инфлацията е с пъти по-малко от този скок. Сега, ако вземем инфлацията от статистически институт, тя е 30% за този период. Ако вземем инфлацията на храните и на някои от стоките, които е по-се усещат от хората, може да стигне до 50%. Но когато погледнем скок от 130% примерно при средната пенсия, инфлацията не е изяла този скок. И всъщност хората са станали с възможността да купуват повече стоки и услуги. Реално. Да, когато ги питате, чувстват ли се по-богати, никой не се чувства по-богат. Защото тези пари са много малко за един нормален европейски живот. Реално, българите са се качили като доход, а хубавото е, че точно най-ниско платените с минималната заплата и пенсионерите имат най-висок ръст. Докато средната работна заплата се качва примерно 60%, средната пенсия се качва 130%.